Така, здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в нашето ново предаване на предаването част по практика днес на 7 декември. Както знаете, в понеделник днес започва и новото ни предаване част по политика, което е от 15 часа днес. Така че втори епизод няма да има в 18, в сряда 14 часа, в петък от 16 ще може да ни гледате в част по политика. Така, сега да видим тук 7, да, 10 и после. Така, само да отбележа, че предаването е така, само да ви кажа, че сега ще ви информирам, нали, за това предаване. Така че, така, уважаеми зрители, сега отбелязваме тук. Днес проекти няма да има в този епизод. Това всъщност е епизод 16, уважаеми зрители, сезон 1, част по практика. Така че едно изпълнено. Така, уважаеми зрители, да ви кажа за другите предавания. Това ще е накратко такова предаване, информативно, защото проект в момента няма как да направя. Но, така, както знаете, уважаеми зрители, така, тук сега ще си лепна още една бележка, че да мога да знам кога има част по политика. Част по политика. Така, виждате, че аз нямам така почивен ден. Така че, уважаеми зрители, за малко е така ще се поставя това. Така, част по политика с Ники. Така, понеделник. Часа. Ако са два епизода, 18. Така, сряда. Четиринайсет. Само да сваля това, че да ме виждате. Седемнайсет часа. Така. Следващото. Петък. 16. Само видя това ли е. Да. 19. Така. Това не е за част по политика, което е. Част по медитация и релакс с мен Ники започва от 7, от 9, което е в така 9 декември в сряда. Така че ще ни гледате и тогава на това. Само да закача тук това. Уважаеми зрители, аз тук имам едно светещо такова. Ма няма как да ви го покажа, тъй като е много така. Част по медитация и релакс Ники. Така, чакайте само малко, ще изключа това от компютъра, защото вече няма нужда да се така. Така, тук имам ново нещо, което е за музика, уважаеми зрители. Защото си го взех, нали? Само че не знам как се ползва този лаунчпад.
защото нямам точно така, нали, с това се прави музика, но още с телефон ще правя музика, тъй като лаунчпада много трудно се ползва, не знам просто още как да го направя. В третия сезон най-вероятно ще има вече от лаунчпада музика, тъй като от телефона много ми бамват това и няма смисъл просто да ми премахват всички песни. Така че, уважаеми зрители, така, част по медитация и релакс с Ники, така, сряда, петък и неделя. Тук ги има на два пъти, уважаеми зрители, тъй като то е ето така, на два сезона се разделя. Сега до втори месец е първи сезон, от втори до четвърти месец е, нали, така, четвърти, до втори, четвърти, втори сезон. Но, така, сряда от 10, ако са два епизода, 19, петък от 9, 2 епизода, 11, неделя от 14, 2 епизода, на 20 часа. Така, час по медитация и релакс, това предаване ще е за медитация и релакс, така че ви обещавам, уважаеми зрители, много интересни неща така в това предаване, така че няма да ви разочаровам изобщо, само да махна тук едно толкова, защото ме дразни и ми пречи. Така. Така, уважаеми зрители, тук написах каквото трябваше да бъде. Така че мисля, че всичко е това за днес. От част по практика, информационен епизод. Днес сме си взели това. Сега ще ходя да снимам част по политика в 15 часа, мисля, че беше. Да, така че ще ме гледате след малко, точно в 15, понеже сега 11 часа. И така, уважаеми зрители, ще трябва по някакъв начин да ме, нали, да ме гледате и в другото предаване. Така че това беше всичко от нас от епизод 16, сезон 1, на част по практика, информационно предаване. Това беше всичко от нас. Благодарим, че ни гледахте. Ще ви очаквам в епизод 17 отново в четвъртък от 18 часа, което се пада, така да ви кажа, четвъртък, 10 декември от 18 часа. Така че 10 декември ви очаквам точно от 18 часа в час по практика в епизод 17. Така че това беше всичко от нас за днес. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим скоро и довиждане. Това беше информационното ни предаване. Така че до скоро, уважаеми зрители. А сега станете с час по политика с мен, Ники, в 15 часа. Така че до скоро, уважаеми зрители. Довиждане от нас.